Да, да. Метална основа. Тя му това също. За сянка. Ей така хората може да си играем с растителността. Хубаво е подреден парк. Да Колко си играем, това игра с растителността. Да я пускаш да расте в определена форма. Хубав, ама парка в Балчик си е голяма работа. Ето ги пауните, ето тук излязох още пауни да пият вода. Има един бял. Ето ги. Пият вода, виж, пауните. Не пият вода. А нещо отзад кряка. Жаба ли кряка така? Това е жаба, дет кряка. Чуваш ли? Това ще е жаба. Някой е цамбурна. Чули как цамбурна? Тук има жаби. Една жаба пее. Чува се. Ето я, ела, ето я там. Вижда се даже. Голяма ли е? Не, виждаш. Ето я там. Виждаш ли я? Ей там. На камъка. Да. Красава. Виж каква красива. И там още една вътре. Ей там на листенцето. Но тук се вижда хубаво. Виждаш ли кръс жабата? На камерата не мога да е. Хвана ме да Виждаш ли там къде? фокусирам. Ето е там. Едно жабче.